Лагите прав и отпуснато. И искам ти да натискаш. Натискай към прозореца. Натискай. Да, тук сме силни. Държи. Много тонаш. Дори. Отей с палец. Стискай. Стискай. Слабост. Силно се. И руки към теб. Удържи така. Обратно. И руки към теб. Държим. Слабост. Дори. Дигни главата. Ей така. Ей така. Натискай нагоре. Натискай. Слабост. Дори. Ръката е така. Ей така. Ти към стената, аз подбирам ръката към телото. Натискай към стената. Натискай. Да. Слабост. Нека да инсистира. Отпусни ръката. Отпусни ръката. Ръката така. Аз към мен, ти към пода. Натискай надолу. Няма да изправяш лаките. Лаките са ти към пода. Към пода. Натискай към пода. Слабост. Лаките така. Натискай към пода. Натискай. Слабост. Ръката така. Ей така ротирана. Лаките прав. Ти натискаш към пъпа, а аз по диагонала. Натискай към пъпа. Слабост. Имунна система, съдова система, митна система в нарушение. Палеца към главата. Натискай към главата. Натискай. Другия. Към главата. Натискай. Слабост. Добре. Ръка така. Аз развъртам навънка, а ти към кушетката. Ти към кушетката. Кажи ми. Натискай долу. Слабост. Другия. Към кушетката. Кажи ми. Още един път. Кажи ми. Слабост. Добре. Нека да видим органите. Лаките прав. Читка отпусната. Раз, два. Натискай. Натискай. Сила. Раз, два. Натискай. Нарушение. Раз, два. Натискай. Нарушение. Раз, два. Натискай. Нарушение. Раз, два. Натискай. Раз, два. Натискай. Раз, два. Натискай. Нарушение. Раз, два. Натискай. Раз, два. Натискай. Раз, два. Натискай. Раз, два. Натискай. Перикард. Черен дроб. Жлъчка. Стомах. В нарушение. Перикард. Черен дроб. Стомах. Дебело червено. В нарушение. Ръката така. Аз съм сам, а ти към рамото. Натискай. Слабост. Към рамото. Стомаха. Субкомпенсация. Ръката така. Аз към мен, ти към пода. Натискай. Да, праващата видно слеза. И ще видно ще бъде същата. Ръката така. Насам. И насам. Насам натискай. Добре. Сюди ръката тук. Е така. И насам. Държи. Да. Фасилитация. Насам. Държи. Слабост. Черен дроб, първично поразен орган. Аз връщам кръка на място на кушетката, а ти натискаш нагоре и страни. Натискай нагоре и страни. Слабост. Нагоре и страни. Нагоре и страни. Нагоре и страни. Слабост. Перикард. Раз, два. Държи. Държи. Раз, два, три. Държи. Да, перикард е компенсация. Черен дроб. Първо пично поразен. Стомах и велчева в субкомпенсация. Така. Така е така. Е така. Голямото няма да си върши така. Аз натискам надолу, ти натискай към тавана. Натискай нагоре. Натискай. Слабост. Крака ротирам. Ти към тавана. Натискай нагоре. Или особено да ставам слаб. Първи ще е пресно. Винаги свестен си и двата крака. И другия. Натискай. Тук сме силни. Към прозореца държим. Натискай. Тук
диафрагма отдясно, спазмирана и диафрагмата отдолу. Раз, два, натискай. Слабост. Раз, два, натискай. Слабост. Машин. Така. Говорим за проблем емоционално състояние. Кажи ми, че има спомен от твоя живот, без значение с каква давност, нещо, което си преживяла, което силно емоционално ти е повлияло. Не искам нищо да говориш, само кажи, че имаш такъв спомен. Мисли се за него, натискай към прозореца. Слабост. Вкарай втори спомен в съзнанието. Натискай. Добре. Сега, говорим за лошо натрапчиви мисли. Това са мисли, които влизат в нашето съзнание не за това, което сме преживели, което очакваме, че може би ще се случи днес, което е било с някой около нас. Вкара някаква такава мисъл, която като ти дойде в съзнанието, ти създава някакъв дискомфорт, напрежение. Натискай. Вкара втора мисъл. Натискай. Така, ще по емоцията, проверихме. Нека да видим. Натискай. Слабост, това печерът на водещи това на отдетство. Пушни. Натискай. Натискай. Фани ми пръстите. Фани ми пръстите. Стискай здраво. Стискай здраво. Стискай. Пусни. Натискай. Различни, безусловни рефлекси. Просто е така, задигай тук на гъмък. Просто е така. Е така. Натискай. Натискай. Енергетно нарушение. Не, достатъчно енергетика е нарушена. И сега ще видим, като се обърнеш по крем, какво ще покажеш. Така, аз бутам крака назад, така, тя натиска подел тук към мен. Ти към мен. Към мен. Натискай към мен. Да. Прошумили мускул, слаб. Натискай към тавана. Ти нагоре към тавана. Натискай към тавана. Натискай. Нагоре. Натискай. Седалищни мускули, слаби. Само един ще пробвам. Отпусни кракана. Е така стоиш. Отведи, ето така стоиш. Аз дървам този крак към мен, а ти удариш крак в крак. Държи. Крак в крак. Крак в крак. Да, аз върна, но слава. Нека да видим гръбнака как е. Тук не виждам нещо да сега. Разпинава спокойно. Ето го блокажа и от тук то боли. Тук е блокаж. Да сме сигурни. Аз към мен ти към прозореца. Натискай към прозореца. Тук си сила. Слава магнитично държа. Натискай. Есть не слави. Сега пролясно става. Натискай. И тук слави. Другата страна. Натискай. И тук слави. Така. И тук какво друго може да бъде? Натискай. Тук си слаба. Поставяме ето тази материчка, направена чистота на въздух и вода. Натискай към прозореца. Смислено. Добре. Поеми дълбоко въздух. Задържи въздуха. Издиши. И пак въздух. Издиши. Още един път въздух. Държим. Издиши. Още един път. Държим. Издиши. И с това терапията завършва. И да видим какво е станало. Лайката прав и като отпусната. Натискай към прозореца. Натискай. Тук сме силни. Държим. Натискай. И нормално.
електромагнетизмом. Натискай, натискай. И тук сме силно. Който с палец. Стискай. Сила. Юмрук. Към теб. Държи. Добре, обратно. Към теб. Юмрука към теб. Държи. Няма да пускаш. Държи. Добре. Ръката така. Пусни ръката. И към стената. Натискай към стената. Държи. Добре. Дигни главата. Натискай към тавана. Натискай. Добре. Нека да видим системите. Отпусни ръката. Аз към мен, ти към пода. Натискай надолу. Държи. Сила. Ти към пода. Към пода. Добре. Ръката така. Натискай към пода. Ти към пода. Държи. Добре. Нека да видим органите. Какво казах ми? Да. Ще видим за отпусни ръката. Така. Ти към пода. Натискай. Така че не звучиш. Перикард. Раз, два. Държим. Натискай. Чередро. Раз, два. Натискай. Стомах. Раз, два. Натискай. Дигало черво. Раз, два. Държи. Добре. Ръката така. Ти насам. Сила. Натискай. Нормотонус. Ти насам. Сила. Натискай. Нормотонус. Ръката така. Ти насам. Сила. Държи. Норма. Ти насам. Сила. Насам. Норма. Ти нагоре и страни. Ти на крака нагоре и страни. Държи. Добре. Другия. Нагоре и страни. Държи. Да. Добре. Палец към главата. Държи. Другия. Държи. Добре. Отдолу към пода. Държи. Отдолу към пода. Държи. Добре. Сега. Карай първия спомен в главата. Който беше? Да. Натискай. Карай втория спомен. Натискай. Карай някой друг спомен. Натискай. Лоши мисли. Вкарай първата мисъл в главата. Натискай. Втора мисъл. Натискай. Така. Държим. Натискай. Теми пръст. Стискай право. Стискай здраво. Почни. Към прозореца. Държи. Паралични, безусловни рефлекси. Различни. Към прозореца. Държи. Черепно много става ответствие. Свърши. Не проверих ми. Не е летено. Да. Да. Така. Ти към мен. Държи. Няма да пускаш. Държи. Ще видим устове, че работа. Натискай към тавана. Ти нагоре. Държи. Голямо си дали ще да работа. Така стоиш. Така. Крак в крак. Държи. Ще кажеш ти в норма. Да видим какво става. Аз тук работно виждам. Може да поставим момичето. Това е друга. Ти към прозореца. Държи. Към прозореца. Държи. Сведения крак. Натискай към прозореца. Тук сме слаги. И към прозореца. Държи. Натискай. Тук сме силни.
Тяни крака. Другия крак. Ти към прозореца. Тържи! Сила. Натискай. Заславаш. Нормална крачка. Почни добре. Сви двата крака. Ти към прозореца. Тържи! Ножки диафрагма вече е в порядък. Диафрагма. Раз, два. Натискай. Раз, два. Натискай, натискай. Добре. Почни краката долу. Крака така. Така, голямото право. Ти нагоре, аз към пода. Натискай, натискай, натискай. Натискай. Няма да тестваме тук. И ти, когато е силен, първи ще е силен на мястото. Нека да видим вегетативна нервна система. Сви двата крака. Ръката е така. Е така ръката. Аз нагоре, ти към пода. Натискай надолу. Добре. Поеми въздух. Дълбоко издиши. Дълбоко издиши. Натискай към пода. Не. Задържи роста. Диши дълбоко. Дълбоко издиши. Дълбоко издиши. Задържи. Натискай надолу. Тържи. Вегетатика също не дава никакъв положителен